Здравейте, днес ще ви покажа как да си направите бърз фонтан. Първо, направете си стойка за фонтана. После вземете маркуч и тръба. Аз съм ползвал тръба и вентил, но вентила не ви е нужен. Аз го ползвах, защото ми е удобно. Ако на вас ще ви е удобно, ползвайте и вентила, ако го имате на разположение. След това ги свържете. Ще ви трябват и клещи. При възможност, гледайте да запушите маркуча, ако е по-голям от вашата тръба, за да не изпуска вода. Аз го направих с едни клещи и ги стегнах с медна тел. Но телта не е нужно да е медна или дори тел, само да се стегнете, за да не пропускат вода. Може да пропускат вода, но не много, много малко. После настройте с тръбата в подходяща според вас поза. Ще ви трябват и камъни. Прикрийте го с камъните, но не е нужно да са камъни. Може да е материал, който имате на разположение. Не е нужно да са камъни. Ако сте на трева като мен, ще е хубаво да сложите нещо, в което водата да се разбива, за да не разкопае почвата. Аз сложих една плочка, която е хлъзгава и тревата леко минава по нея. Сега ще ви покажа и как работи фонтана. Ето така работи фонтана.